Здравейте, хора! Аз съм Lion King, само че от друг профил. И... давка. И сега, ако се вижда, това е моята хубава сестра, която не иска да снимам. А това е моето куче. Вижте го. То в момента иска да гони нещо. Май. Не знам. Вижте го, какво е сладко! Мале, сладурчето. Мази, стига де. Сара, какво правиш ти? Да, това е моето коте. Сега ще ви покажа как да мета. Между другото, тук ще се връщам от училище и изведнъж ми се домети. Домета ми се. Малко да мета отгоре. Какво ще кажете? Сега ще правя трикове с това. Ох! Знам, че не ме бива. Вижте. Тук ще бъде нашата къща. Тя вече е тук всъщност. Сега ще имитирам една серия на Мистер Бин. Детското филмче. Който не ще сме това. Но сега няма. Тъжно ще ви покажа на след малко. Всяка музичка. Някакъв си пеше, ма не му знам танца с метлата. Какво да покажа? Не знам хора, какво да покажа. Опа. Какво да покажа? Сетих се. Ще покажа моето сари в градинката. Ето го бебито. Кукуби бети. Сладкото то. Сладуранче, нали? Лайквайте, ако ви е харесало. Пишете коментари. То като не му харесало, моля да не пише. Защото веднъж една тапачка на Инстаграм. Беше някаква любов. Там някакъв си от групата на Алекс. Тук има две оси. Ето ги. Тръхме от тях. Вие сигурно не виждате нищо, но аз ги виждам. Ето я едната. Ето я и другата. Не, вие не ги виждате 100%. Но мен ме е страх, така че се махам. Така че да продължа някакъв от групата на Алекс. И... Само малко си поседна. Някакъв от групата на Алекс. И... Извинете ме, малко така. Някакъв от групата на Алекс. Тя е написала любов. И ние казваме там, първо сестра ми започна да пише нещо. След това Марион се насочи към нея. После братовчетка ми подкрепи сестра ми, после братовчет ми, след това аз. И това всичко стана в Инстаграм всъщност. Ако някой знае какво е това приложение. Аз съм Lion King.
се справям с всички проблеми. Между другото... Да, аз съм лайк. Справям с всички проблеми. О-о. Май баба ми ме чу. Ужас. Как да вижте моята сестра, как ходи в градината и как тъпчи миличките цвета. Аз се дръпни, че тъпчеш цветата. Виждате тя колко е непохватна. Въй! По-скоро аз я убих и я дадах на сайта да я яде. И как я уби? И аз я ударих с ръката, така след това тя падна на стъпа и я дадах на сайта. Ма тя да не беше една пеперутка, ето тука. Ето тука. Една тъмна черна. Ето тука дет беше. Някаква тъмна черна беше. Да. Тя е много... Мен ме е гнус от нея. Аз преди малко я видях. Мен ме е гнус от нея. И моето Сари яде. Яде. Пибирутки. И... Ето я, в съседния двор, една кокошка. Кокошка, ама не каква да е, а много интересна. Една особена кокошка. Сега да отидем малко и в задния двор, да ви покажа там нещо. В задния двор виждаме домати, краставици, най-много тези, обаче може и тикви, не знам. Ама има и някакви подправки. Например, това е гьозъм. Казвате едно листо. Ето, протърквате го. Го миришите. Ако замириши на някаква миризма на леко люто, като на мента, нещо си такова, значи е гьозъм. Това е някаква друга поправка. Която я знам, ама и забравих името. И това също е същата подправка. И тук лук ли отглеждаме или... Да, това е май лук. А пък тук това също е гьозъм. И ето тук в едната част отглеждаме краставици. Там до и помещение металното отглеждаме краставици. А ето тук на почвата, по-тъмната почва, отглеждаме домати. И тук моят чичо си сече дървата. Да. Но аз сега ще се кача. Вижте ме колко съм мистериозен. И хора, това ще бъде... Не да бъде това. Ще ви покажа нещо друго. Пак искам да ви покажа моето котенце, което се на колко месеца бе? Сара, на колко месеца беше? Април месец 10. И моето котче, което стана на 10 месеца, сега ще заспи тук на сянка. Сладко, сладко. Между другото, ако се чудите, защо говоря така бебишко, това е заради моето котче. Вижте го просто е много сладко. Тук нищо не се вижда, бе. Ще изплашиш, като слезеш долу. Защо пък да я изплаша? Спокойно, беби. Сега изпълнявам слизането при моето куче.
Ча малко и след отиваме кучета. И хора, това ще бъде за днеска. Само да се богателя. И довиждане. Довиждане.